Новите ми кодове за отстъпка в OZON.BG са ROS3 за 5% отстъпка на периферия и ROS3 Tech за 3% отстъпка на техника. Благодаря ви, че ги ползвате. Още от малък исках да пиша истории, малки приказки, но никога не съм си представял, че реалността ми ще се преобърне в нещо толкова мрачно, каквото е животът ми в момента. Това, което имам предвид е, да, имал съм трудности, то доста такива, но пораснах твърде бързо, а и живях твърде малко. И предполагам, че винаги съм бил малко самотен през цялото това време. Да, сестра ми винаги беше до мен, въпреки че я възприемах повече като своя майка или поне най-близкото нещо до майка. Но не искам да се отклонявам много, тъй като имам да ви разкрия нещо. Ще споделя тази история по начина, по който аз виждам нещата и изобщо как се стигна до нея. През целия ми живот съм живял на две места. Едното място е къщата на моята... Мразя да я наричам майка, но... Добре, да кажем къщата на Елинор. И да, знам, че хората ще ми кажат: добре де, Маркъс, тя те е отгледала. Това е неуважение. Но тя не ме е отгледала. Сестра ми го направи. Леля ми го направи. Но майка ми и баща ми, те са просто хора, носещи маски на родители. Съжалявам, но до 15 годишна възраст живеех с леля ми и сестра ми. Сестра ми беше майката, която двамата някога сме искали. Подкрепяща, любяща, неупражняваща психически тормоз 24/7, но преди няколко седмици всичко се промени. Гледах новините, когато разбрах, не получих обаждане, не чух последните й думи, не... Всичко, което видях, бе лицето ѝ на екрана и как един репортер описваше детайлите около убийството ѝ. Ако кажа, че бях съкрушен, ще е малко. Все още съм, но в момента страхът е единственото нещо, което ме контролира. Винаги ми е глождило отвътре нещо около нейното убийство. Имам предвид, да, убийците правят това, но просто имаше нещо странно, разбирате ли? Тя беше много мила жена, умна, находчива, винаги с една крачка напред. Знаеше как да се защитава, но това не е нещото. Странното е, че никой не разследва случая. Хората не говорят за нея. Споменавам името и всички ме гледат странно. И сестра ми го усеща. И мога да се закълна, че откакто почина, имам чувството, че някой ме наблюдава. Все едно погледите са вторачени в мен. Кълна се, че все едно всеки от града ми е сключил договор с дявола или нещо такова. И да си призная, напоследък изчезват и други хора. Всички знаем, че те биват убивани, но никой не говори за това. Нито една жива душа. Просто нещо се случи в това градче. Някаква история, която съм изпуснал, аномалия. Просто имам чувството, че всички покрай мен са изчадия на дявола, пазещи делата му в страх, преплитащ се в техните лъжи. И какво ако аз съм единственият, който не е част от този вътрешен кръг? Какво ако всички те знаят нещо, което аз не знам? Винаги се опитват да ме изкарат параноичен. Досещате се за какво говоря, нали? Тези, които са затворени в себе си, са отбягвани. Зад всеки ъгъл има човек, който иска да види как се проваляш. Родителите ми, децата в училище. И винаги съм се питал защо. Живял съм един разкъсан живот, чието страници с удоволствие бих скъсал. И в същото време ме е страх да обърна следващата страница. Както и да е. Миналата седмица бяхме на погребението на нашата леля със сестра ми. Появиха се твърде много хора, а тя не беше много популярна. Имаше няколко приятелки – Даниела, Яна и май са това. Те винаги са били като мои втори лели, любящи души. Търсил съм ги за какво ли не. Те никога не са се страхували да бъдат това, което са, но не мога да кажа същото за себе си. Сега да се върнем към погребението. Както казах, имаше твърде много хора. Аз мразя тълпите. Вдигат твърде много шум. В такива ситуации имам чувството, че всички гледат само мен. Но там присъстваше този проклет човек. Отзад. Имаше нещо странно покрай него. Просто нещо не беше както трябва. Заклевам се, че съм го виждал буквално навсякъде. Беше с палтото си малко дрипаво, разпокъсано. Всичко останало беше някакси нормално. Но имам чувството, че беше вторачил поглед в мен. И от тогава той ме преследва. Нямам доказателства, но съм убеден в това.
Сега, ако беше само за следенето, нямаше да ви споделя това, но тази вечер открих нещо, което накара целия ми свят да рухне. Бях построил стените си високи, много високи, но тази вечер те бяха разбити. Цялата ми скръб се трансформира в страх и всичко се промени. За да обясня какво се случи тази вечер, реших да приробя нещата на леля ми. Тя беше странна жена. Пазеше неща, които значиха много за нея в едно малко съндъче. Открих няколко обикновени вещи. Стара плюшена играчка, снимки на сестра ми и мен. И честно казано, въпреки всичко, това ме накара да се усмихна, знаеки, че Евангелин и аз сме значили много за нея. След като се поразрових още няколко минутки, намерих нещо, което възбуди интереса ми. Този стар кожен дневник. Въпреки моята добра преценка, която и без това не служам често, го отворих. И бях шокиран. Ще спомена какво пишеше и всъщност ми беше доста приятно докато го правя, но съдържанието остави едно много странно чувство в сърцето ми. Страх? Нещо, което винаги съм познавал, но не беше това. Беше нещо друго, което никога не бях изпитвал. И сега, това, което тя беше написала. Обикновено не съм от жените, които пишат в дневниците си, но някой трябва да узнае истината, дори това да са няколко страници оплескани с мастило. Името ми е Наташа Цезар и се страхувам, че това са последните ми думи. Преместих децата тук, надявайки се за ново начало и мислех, че ще живеем тук много години, но се случва нещо странно. Погледите на хората, когато се разминавахме, заклевам се, сякаш бяха вторачени в мен. Винаги наблюдаващи, винаги сърещи и интриганстващи. А до преди седмица започнах да мисля, че някой ме преследва и се страхувам. Знам защо. Аз съм жена приключенец, винаги проучваща, винаги вряща си носа там, където ни е работа, но се притеснявам, че отидох твърде далеч и сега ще платя цената. Изследвах старата гора извън града, когато открих тях. Заравящи малко момченце, сякаш беше нищо. Хората изчезваха от града още от самото начало. И всички те бяха млади. Малко след като бяха проверявани в психиатричната клиника. Това винаги ми е човъркало в лошия смисъл. И знам защо. Това, което видях, ме ужаси. Това момче Джеремая винаги е било изпълнено с живот, без значение неговите психически отклонения. Винаги виждаше нещата, които ги нямаше, винаги беше малко параноично и смятах, че правя правилното нещо, като се опитвах да му помагам. Но не. Видях тях, погревайки го в гората. Побягнах все сили. Смятах, че краката ми ще ме предадат, но страха и адреналина ми дадоха криле. Веднага, щом се прибрах вкъщи, се обадих на полицията. Разказах им всичко, но те ме пренебрегнаха, казвайки, че лъжа и че се опитам да привлека внимание. И това беше. Но миналата седмица този мъж започна да ме следва. В началото не го познах, тъй като постоянно се криеше изпод това дрипаво пълто, но преди няколко дни успях да го зърна. Той беше един от полицаите. Знаех си, че има нещо покрай тях. Винаги отбягващи въпросите, никога разследващи. Смятам, че работят заедно с тези, които погребяха горкичкия Джеремая. Може би са им платили или пък са добри стари приятели. Наистина нямам идея. Но това, което знам със сигурност, е, че те винаги наблюдават. Всяко едно движение, всяко едно вдишване. Ако четеш това, който и да си, не се обаждай на полицията, защото няма да ти помогнат. Не привличай внимание върху себе си, не ставай мишена. Пази се, остани скрит. И направи всичко възможно да изкараш цялата тази история наяве. Скоро може да си отида, но ти, четейки това, ти си моята единствена надежда. Ти си справедливостта. Ти си спасението. Ти ще си този, който ще разкрие тази ужасна истина. Помни, че несправедливостта винаги ще цари, докато тези, които са против нея, не се надигнат. Затова вдигни своите юмруци. Започни битката, за която никой друг не знае. Защото това, което е неизвестно, може да бъде открито. И това, което е заровено, може да бъде отровено. Наташа Цезар. Сега може да разберете защо съм потресен. И това дори не е всичко, което тя бе написала. Има и още, но то няма значение. Всичко вече придоби смисъл. Защо тя беше толкова притеснена преди смъртта си? Защо винаги се озърташе? Трябваше да попитам. Подяволите, трябваше да попитам. Не мога да кажа на никого, дори и на сестра ми. През целия ми живот тя ме защитаваше. Затова сега е мой ред аз да защитя нея.
Винаги съм бил потъпкван, но сега, ако мога да спася хората в онази болница, ако успея да докажа какво се случва там, телата, които те са заровили, ще си струва. Ах, по дяволите, трябва да тръгвам. Някой почука на вратата и съм сигурен, че е онзи човек с платото. Няма да си отида тихо през нощта. Няма да бъда поредната жертва. Това е, което ще ви кажа. Но точно сега аз съм ужасен. Заради човека от другата страна на вратата. Заради истините, които разбрах. И най-вече заради шибания си живот. Ами ако тръгнат след сестра ми след това, моите лели, не мога да позволя това. Ужасен съм, но какво е страхът, ако не е една от многото мотивации за да оцелееш? Ха, какво е смелостта без страха? Ще ви съобщя, ако има нещо ново. Ако мога. До всички вас, които слушате това, не позволявайте страхът да ви окове. И не позволявайте на другите да ви казват какво не можете да бъдете. Твърдо решен съм да разбера какво става в онази психиатрична дупка, дори да се окажа в корема на зяра. Предстои ми опасно пътешествие, но предпочитам да умра, опитвайки се да помогна на другите, отколкото да не се опитвам да им помогна тогава, когато съм могъл. Трябва да тръгвам сега. Адът ме чака отвъд тази врата и трябва да се изправя срещу него. Това е за сега. Ако преживея това, ще разкрия цялата истина пред вас. Маркус Цезар. Отписвам се. До нови срещи. Ако не в този живот, то тогава в другия.